Здравейте, приятели на Max от България, аз съм Борис, а това е следващия епизод на Dead Space. В последния епизод видяхте как прочистихме едната част на кораба, успешно, от обгазяващите извънземни. Сега ред на другата част на кораба, ето лог за начало, текст лог, ужас, падан четене. Така, от, не знам, от професор Джей Уолд. Забори, не мога прочита. Много странни имена. Всеки случай, нека да видим за какво става въпрос. Ясно. Ми, в този лог става въпрос за това, че тази органична материя, която расте навсякъде с кораба и че просто не могат да я унищожат достатъчно бързо. Тоест тя се разпространява по-бързо, отколкото изгарят. А трябва ме базикаш! Опа. Ох. Защо още се пробвам с това? Оп! Айде! Плазма кътър! Няма да се играе с вас! Карай си гнусните пипалца. И ако мога да те нацелам, много ще се радвам. За бога! Мога да го нацела. Днеска съм наистина много крив. Много крив. Оба. Нека се върнем на това. Оръжие. Пулс райфъла. Малко муници. И сега. Сезам, отвори се! Охо-хо-хо-хо. Къде бе, Саше? Къде? Още муници. А, ти не умря ли, бе? Убивам, уж го убивам, пуска муници. То са били нормални муници на земята. Убивам го, пуска още муници. Отварям се, нека още муници. Не ви ли поне малко срам, бе? Така, иска нот. Имам два, няма проблем. Отвори се. И какво ще ми дадеш? Аааа, още муници! Охо-хо-хо! Ларче, медпак! Малко пари... И още пари. Еми, избихме си го горе-долу ночето. Сега, някъде тука имаше... Сигурен съм, че има workbench, който с удоволствие ще използвам. А, не. Органична материя. Ужас. Това не звучи добре. Вау. Ай са. А, не. Сериозно. Голяма стая. Много опасности. Как ли пък не? Hazardous anomaly detected. Quarantine activated. О, не. Махай се! Махай се! Стой! Статис! Така, презарежеме спокойно и пускаме плазма кътъра, защото това оръжие е невероятно. Айде, Анко! Опа, статис. Си ли статис на това оръжие? Забелязал съм, че не е чак толкова нужно да го стреляте чак отзад. Ами може ето тук между бронята. Пак го убива, както виждате. Убихме го, без твърде много проблеми. Хубав трик да се знае, честно казано. Така. След като се справяхме с един наистина неприятен индивид от представителите на племето Катунчи, продължаваме напред. Към още по-неприятни неща. Така. Къде точно ти ме в тази врата? Добре. Нещо го пуснах 5 пъти подред, ама. Муници. Абе, колко имаме въобще, бе? Вау. Добре. Ние се не ще караме с пулс райфла още малко повече. От сорта на половин час. Тия муници трябва да си хъбат. Ахахо. Так, а, айде бе, айде. О, не.
Това е просто гадно. Това е лош номер. Муници, муници, медичко. Айде са. Къде беше? Да. Много съм за ориентацията. Айде. Ето ти и тебе! Умри! Гад! Ненужна! Айде сега взема малко статис. Ето така. Винаги е нужно. Статис е най-полезното нещо, което може да се случи. И сега бас давам, че вънка ще ни чакат още 50 000 изрода. Дали? Не? О. О. Как съм могъл да го пропусна? Още муници. Няма лошо. Муници са хубаво нещо. Ето за това са две оръжия. Ако муниците едното свършат, вземе другото. Единствено взема да продам накрая малко муниции, че направо. Не мога ги схъба. Това не значи, че не трябва да спестяваме муниции. Защото това значи пари. А, още муниции. Hydroponics log, Dr. Cross reporting. Something huge just slammed into the hole near food storage. It wasn't a rogue asteroid. I know what that sounds like. But it was big and heavy. I'll report again when I know more. Ага, виждам, че са намерили нашите мутирили приятели. Тоест по-голямо... По-точно, аз по-голямо и дрънкам. По-точно, он е големия. Мутирали лошия. Много медички, много нещо. Айде, се взема, отвори се. Ава един и хилядата бандита. О, нот. Айде, а така. Колко нот да имаме, не знам. И все пак, а, сейв стейшн. А така, чадо мое. Давай сейв стейшн, че съм. Environmental hazard. Мхм. Оп. Оп, така. Ууу, gold semi decoder. Добре! Концентрирай се! Концентрирай се! Не виждам мишерата къде е! Пардон! Мерника! Айзак, стреляй! Добре! Не го очаквах. Но все пак го гръмнахме. Живи сме още. Така. Ехо! Извън земли... Да. Acting Chief Engineer. I came down here to find Dr. Elizabeth Cross, but she's not here. In fact, I can't find anyone. Just more of this organic shit everywhere. I'm going to check the mining deck. It's about the only place I haven't looked yet. Ако забелязвате, този темпъл, както се казва човека, е стигнал бая напред. Един прит, сам в кораба, никак не е зле даже. Упорите момче, така трябва да бъде всеки. Упорит и над и ще постигнем това, което иска. Евентуално. А, не. Тук има прекалено много органични глупости, за да ви харе. А, сериозно? Сериозно? Ток. Добре, все едно ценях друга работа. Сега, накъде ни казва нещо. Добре, давай. Оп. Ние бяхме тук. Защо не казва да се върнем? Не изглежда съм объркал пътя. Ама няма нищо. Сериозно. Е, поне убихме този изрод на време. Няма ни изненада следващия път. Давай, Азък. Давай. Така като вървим, сякаш... Тренира смазването с кръка. Стомпването. Професионална лига за смазване на работи. Да. С главен шампион Айзак Кларк. Да, на къде сме за бога? Пич, трябва ми базикаш, сериозно. Нагоре още. Гадвай.
гадюхи. Как ли не мой приятел из родина? Ага. Обгазяващия ни нивото. Ей те, Санчо Панса! Така, сега вече, да, трябва да им на втория етаж. Ето така. Там трябва да има двама. Защото не виждам къде друга да има. Добре, къде пак? Надолу. Добре, защо надолу? Мраза този quest tracking, честно. Добре, на къде? Сериозно? Така. О! Охо-хо! Сега как да заобиколим, ясно. Оп! Дай! Яааа! Е, готово. Без твърде много проблеми. И сега последния изрод. Който ще бъде разстрелян на втория етаж, надявам се, защото ми писна да върна нагоре надолу по тия асансьори. Стълбите са по-надежни неща. Да, вече сме на тук, нали? Така. Но, нека да сейфам пак, защото... Ако умра... Защото просто имам такова лошо предчувствие с това електричество там. Нали ме разбирате? Така, давай сам чупанса. Пардон, Айзък. Давай. Така и вървим. Да видим колко муници имаме. 400. Баячка? Трябва да се направи нещо въпрос. Наистина трябва. Не бива така. Новото муници... Лошо нещо. Трябва да се държат средно на по... 200 до 300. Аз малко ги надвишавам даже, ама няма нищо. Така, божечко. Добре, нека малко по-далеч от електричеството. Леко, Айзак, камикадзе. Така, на къде? Виждам. Спре се! Оп. Айде бе! Добре. Изчакваме. Бог, защо не мога да скочиш там, бе? Няма нещо пак. Давай. Лети, Айзък! Лети, момчето ми! Така. Сега. О, бебенца! Махай се от градината ми! Не, че. Градина е. Мах се от кораба ми! Абе, не си ли много нахално, а? Така, 20 куршума в задника. Никакъв шанс. Нищожен шанс, даже това ти е много. Ще апгрейдна пулс рафла само за да ти подигравам с колко куршуми съм ти убил. Така, нека да отидем вече на нулево ниво, е така. Да изключим електричеството. Не искам да умра от 10 000 волта. Така, накъде точно? Добре, да скачим там за начало. Обгазяващия... добре. Айзак, така. Абе... Кадно бебе! Няма да се удуша заради вас! О, те са две! Статис! Защо? Пропусна ли бе? Добре. Той е мирно. Чади е на злото. Добре, Кендра ни каза какво трябва да правим. Нека сега го направим. Къде точно трябва да ходим пак? Абе!
Ей! Дели малко срам? Скарам изненадваш гръб. Все пак избивам целия ви вид. Какво толкова? Та, нулева гравитация наистина е много объркваща, честно казано. Просто не мога да разбира къде и какво става. Айде идем директно долу. Ето така. По-набързичко. Статис, защото без него не мога да живея. Ето така. Давай, Азак. Сега, нека най-сетне да разпределим нодовете, които си взехме. Няма да е зле. Най-сетен да апгрейдна костюма на максимум. Няма да излезе също, защото доколкото разбирам, ще се бием с нещо голямо и опасно. Бос най-вероятно. И даже си е така. И също, нека сейфам. Нека сейфам, сейфам, а така. Бос, значи повечето кръв няма да излезе. Муниците, които имаме, също ще са добре дошли. Защото не знам точно колко здрав ще е боса. Добре. Първо ниво, драги ми. Така. Добре. Да тръгваме към битката. О-хо-хо-хо-хо! Как сте, дружки мои? Как е там? Добре. Като си има напред, че едно 20 куршума пропуснаха. Мина добре. Пари. Да. Горе-долу си избих мулиците веднага от трима човека. Просто е смешно. Колко имам вече, бе? Мили боже. Да не знам даже какво да използвам. Плазма кътър или това. И двете са много добри. Ама трябва да хватя мунизии някакси просто. А бе, какъв е толкова крак? Махи се от тук, бе. Позволи се да сме качи на асансьора. Моя асансьор. А! Ето е вратата. Знаех си, че на картата бях видял един бенч. Така, нека да апгрейдваме! Най-хубавата част от играта. Като изключим разпречтосването на некроморфи. Така. Кръв. Така, така. И ни трябва още един нот. Към магазина! Имаме пари, сигурен съм, че имаме. Обрахме бая работи. Оп. Някакви изненади. Isaac, where are you? Help me. Isaac, моето момче. Знаеш ли така, един аспирин ще ти дойде добре, ако питаш мене. Почва да ти се виждат работи, да се чуват. Така... Сейф аз... Така... Large Med Pack. Айде, братле, отидеш в магазина. Gold Semi Decoder, същата работа. Вау, просто много муници, много муници, много нещо. Плазма енергия, ето това ще го продавам, защото е един куршум. Medium Med Pack. Ай, то ще замине. Ето така ще остава с един, имам още един в това. И сега като добър човек ще си купа два нода. Ето така. Айде. Бомбок. И отиваме се апгрейдваме кръвта. И може би нещо друго. Да почнем най-сетне апгрейдите на Pulse Rifle. Много хубаво оръжие. И разбира се, ще вземем горелка или някое друго оръжие. Пак ви моля да пишете в коментарите. Какво оръжие взема, дали да е лайнгън, горелка, както сметнете за правилно или както просто ви харесва. Айде, 200 кръв, максимума. Въздух, не. Няма ми нужда. До сега не съм видял толкова голяма нужда. Тук сега. Капасти. Сега как ще процедираме тук, бе? Има бая за демидж. Значи, от капасти, тук тръгнем за начало. 75 куршума, значи са... Става някъде... Сега 75, 130, 100, 125, 150, 175 куршума може би. Сигурно. Сега ако не 200, аз съм взел с математиката. Така.
тук, така, така, така. Така. Така, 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 така. Най-накратко. Ими готови сме. Кръвта е максимум. О да, само вижте тези бачета на гръба. Машината за убиване. Айзек Кларк. Номер 08878. Айзек Кларк убива и с на некроморфи. И така. Мисля това да е за момента. Това е края епизода. Е най-интересната част другия. Така ли. Надявам се видеото да ви е харесало. Както винаги не забравяйте да се абонирате за Max от България. Да пишете коментари, да разделяте мнение, да прегледате Facebook страница и до чуване от мен, приятели.